Здравей, боецо! Аз съм Смага Кинг и те призовавам да се присъединиш към нашия легион. Имаме нужда от теб, нашата армия. Само заедно ще можем да въздадем справедливост. Ние сме във война с несправедливостта. Няма да позволим на злото и на коварството да възтържествуват. И ако се наложи, ще прибегнем до крайни мерки. Защото понякога спасението трябва да дойде със сила. Колкото по-голяма е съпротивата, толкова по-опасни и ловки ще бъдем. Нищо и никой няма да може да ни се опре, защото в това сражение ние не сме сами. Имаме зверове на наша страна. Вижте това с вашите собствени очи, братя. И ще те сплескаме. Или пък не. Събрезърът ми направи уникално убийство. За това, синове на България, излезте смело напред с мен в мрака и се изправете срещу адските изчадия, които стоят на пътя ни. Защото само заедно ние ще ги прекършим и върнем в ада. Мачканак. Подгответе се подобаващо. Сложете си най-добрата броня. Вземете най-хубавото оборудване. И се присъединете към мен. Абонирайте се за този канал и станете част от най-великите походи в историята на човечеството. Заедно ще надвием злото. Участвайте с мен в укротяването на върховни хищници. Мисля, че пещера мечка. Всичките палци. Хай, Гуар, дам наш мага. Виждате колко е масивна. Огромна е! Хора, вече имаме пещерна мечка. А пък тези чудовища, които не искате да бъдат опитомени, ще прибегнем до единственото решение. А именно пътят на желязо. И кръвта. Станете сабскрайбъри и бъдете част от новия световен ред. Този на Смага Кинг.